Да, много. Добре, изпали ги се. Изпали ги се. Дай малко на Готов съм! Айде! После ти тук така, дали знам? Няма да пътите желязо. Ай, дойде в носа, бе. Няма да пътите желязо. Да хванете много да хванете. Ай. Ай, тук съм тук, бе. Ей, ба! Голям кеф, голям комфорт! Ау, майко! Много яко! Много яко, човече! Направо голям комфорт е! Много е удобно! Какво да ви кажа? Придавам ви на живо! Тук да ме се вижда по някой друг кефал! Голям... Седалките са много удобни! Все едно съм си в къщи, в хотела, пред телевизора, само ми трябва дистанционното. Много е яко! Гати каква! Една абсолютна тишина, точно като чайка се чувствам. Като чайка съм! Да. Гати кефа е страхотен! Аз съм първият човек летял в стратосферата на 2,5 км от стратосферата. Да, космоса горе, тук небето е черно, много е черно, но виждам звездите, виждам и Земята долу между Марс и Венера. Голямо изживане. Добре, само ми кажете кога да се откачам. Горе има отдолу, внимай го пускате горе. Майко! Направо! Виждам двата канала, бе. То красота, бе, вълнолома. Долу езерото, Аспруховския мост. Цялото Аспрухово е, що било голямо Аспрухово, бе. Мале, Варна, църквата, общината, Черноморе хотела. Тук яхтите състезанията, гати водата, гати кефа. Това е да усетиш какво усещат парашутистите. Вземи, ако искаш там телефона ми и им покажи малко къде съм и пак го служи там. Виж ги дали гледат или ма продължи.
Ако ме чувате всички, които гледате лайв, казвам ви, това е големия кеф при Борко на Спруховския плаж. Не правя реклама, аз също си плащам с целувка, само че плащам аз като после, той си знае, защото се обичаме с него и така. Баси! Оу! Има турбуленции, баши кефа! Айде, наистина чайките усещат нещо, което аз е. Ако... Защо ни летят горе, какво правят във водата долу, гати кефа? Данче!